Ай, какво се случи? Аз пуста. Добър вечер, аз съм Мария Иванова. Аз съм Моника Христова и вие гледате Българският фолклор! шоуто посветено на българските традиции и обичаите. Днес темата ни е личен пример на Петър. Той е личност, която представя недостатъците на хората по много забавен начин. Въз основа на този герой са създадени много приказки, които виждаме и се изпълняват под формата на театрална постановка. Но нека научим повече от нашата репортера Диана Георгиева. Благодаря, Моника. Намираме се в едно малко селце в Читишкия край, където хората от местния театър ще присъстват прословутата приказка за Хитър Петър в гробната баница. Нека сега да видим представлението, а после ще вземем интервю от главната актриса Невена Петрова. Когато Хитър Петър бил синомашко момче, баща му от братята, че накувал при един чорбаджия. Чорбаджията и чорбаджиката са нямали деца, така че Хитър Петър помага с каквото може. Носи вода, сепва дърва, събира купива за кафето. Веднъж чорбаджиката решила да замеси баница. Ама не каква да е баница, а чорбаджийска. С повече захар, яйца и масло. Опекла баницата и я покрила с кърпата, след което поръчала тя на Петър. Петре, аз отивам на църква. Не пускай никой вкъщи. Аз не яш в баницата. Вместо сол сбърках да сложих отрова. Да се отровиш. Добре, чорбаджийко. След като стана сам, Хитър Петър се повъртял много изкъщи. Винаги се покриляло и решил да пробие на кърпата. Лъхнал го приятна миризма на баница и решил да се вземе едно парче. Колко вкусно му било! Още едно! След което изял още едно, накрая похлопи баницата. След което отишъл да натегне баницата. Замахна силно той обаче и радвано се щупил. Върна се вкъщи, легнал на миндерчето, понеже си бил наял хубаво и бил болен за спал. Така го заварила и чорбаджийката, като се върнала в Петре! Петре! Седнало се момчето в съня си, скочило и разпъкало очи. Защо си ял от баницата? Ами, като секах дърва, се щупи секирата. Реших, че ще ме набиеш и легнах да умирам. Хубавата чорбаджийка му повярва. Простила му и така свърши нашата баница. Браво! И така, Невена, ти се участва в много театрални представления за Хитър Петър. Кажи ми, кое беше предизвикателството в тази? Ами, може би защото е трудно актриса да играе мъжка роля. Първо, за мен е така. Някои зрители искат да знаят какво мислиш за историите за Хитър Петър. Ами, те са много мъдри и учат и ни показват недостатъците. Също са много забавни. Благодаря, Невена. Сега се връщаме в студиото и нашата колежка Шехерзада Игнатова. Добре дошли на нашата витрина на фолклора. Имаме няколко въпроса, да зададем относно пиесата, която ще разигра пред малко. Първият. Каква е полуката в нашата приказка? Че не трябва да лъжиш и че дори да кажеш нещо, после ще го повярваш и сам ще се направиш на Някой нещо да допълни? Той се измъкна всъщност със своето. Никой иска да допълни. Така. Според мен полуката не е тази, която каза Оказа, защото може би, че с хитрост винаги може да се измъкне, защото той даже и да е ял баницата, той не го направи с лошо намерение, а после се измъкна с острия слух. Да, това също. Някой да допълни?
Сафи, който яде баницата. Червената любена. Калина, какво имаш да кажеш по въпроса? Защо участваше хитър? Виж най-много да иска рецептата за банята. Иска банята. 3 яйца, едно мляко. Много заходи. Имате ли рецептата? Да. Значи пулката замитва да обобщиме, че ако си съобразителен, находиш, можеш да се измъкнеш от всякаква ситуация. Иначе кой би успял на една хубава ароматна баница? Така че аз искам да че е обидал от баницата. И аз нямаше да се въздържа. Следващия въпрос, който ни може би можете да говорите, е кои са главните герои? Сега ще го лети хитър. И Чорбаджиите. И ванната! на колко момента приблизително може да се раздели приказката? Илия? Според мен на 3. Първият е въведението, втория е когато чорбаджийката първа я направила баницата и третия е когато тя се връща. Иван? По средата трябва да има един момент, когато хитър Петър изяжда баницата. Да. И последният полуката. Да, спет. И последният въпрос. Някой запомни ли името на главна актриса? Антон? Аз запомних. Не. Емили? Дигни Петрова. Каква? Фамилията? Юрген и много искаш. Си се плазва! Нивена Петрова. Ти го знаеш! Ти си писала текста, просто го знаеш. Петрова. И името е главната актриса Елена Петрова. Ти го знаеш! Да, ти го писа!